стойчки тук. Добре дошъл, сине! Здрасти, баце! Видих и какви татуировки си направи. Ролите си, тук това беше 70 лева, това 300 и нещо. Те са малко. Шата, пречука! Видите няма къде да има! уважение към старите хора, как не те срам, бе! Защо са твои аз хулигани, тук няма да отглеждам, бе! Боже, отиви си върнеш парите да са манати ти, бе! Боже! А ти, бе! Ще пречка, не те не учила майка ти да не правиш така! Нямаш ли никакво уважение към старите хора? Просто татуираш се каташ, ходиш на рек ще фаниш! Ама няма, ама виж са ти парно татуировки, черепи си, как те не срам. Виж. И да видим. Ти не няма гледа, съм там че лечиш се. Ама няма става. Твоя се правила. Твоя се правила. Две татуировки съм направил. 3 сигурно. Това само струва 100 лева. Това тук е. Няма 100 лева, няма 200. Ама направила си, бе. Не няма доста да работа някакъв хип-хоп. Не няма доста, че пуснем хип-хоп. Ти си са тонкони, какво? Бати бабицата си. Тонкони навсякъде. Я съм модерна бабица. Не съм като другите бабици, покучили бабици. Съседите се оплакват. Да, се оплакват. Го чуй, съседите се оплакват, ще правят тестове. История по челата и блузичка на ти. Ама майчите са тука. Това с това не е добре. Го издял очите си играе, ама префърди ми колата са на мен. Няма бъс. Нема бута, бе. Това с това хард диско, бе, мар диско. Поере малко кофта се видял. Вих пътецът. Никто уважение нямаш. Ама какво уважение да имам, то ти не имаш към мене, бе. Ама малица, бе! Ама какво? Няма да ме изискваш ти, мене! Разкажи някаква приказка, никакво уважение нямаш ти! Каква приказка, бе? Какви приказки ми говори, викаш, че съм хулиган, бе? Това хулиганство ли, бе? Я трябва да спа! Разкажи приказка, никакво уважение! Спи, виж, спа, някакъв корем си скарал. Чай нямам никакъв корем, бе! Немаш, никакъв корем нема. Из дяволчета спиш. Как те не срам? Ченти, сега ченти какви са? Какви ченти? Сега и ту неща, кина е сва. Чем? Сва кина и ту. Знам видиш? На радо, ама какво радо? Нема радо, нема и ту нитрото си. Ако ти Илия, знаеш ли ти трябва колко пари е работил? Знаеш ли ако ти Илия за колко пари е работил? Ако ти Илия работи пари за татуировки, ама ти си правиш. Я се видиш от тук, я съм правил. Вари, откъде са сега тази пари? На Ако ти Илия разчита. Ако ти Илия е добър човек. Ама добър човек, ама това добър човек. Ама ти не му хачиш парите, една работа не му да си найдеш. И аз съм пълно, че лично ти на мен няма да отиш, аз какво трябва да работя и да не работя. Разбра ли ма? Ти няма да ми казваш, аз за да не изкарам пари или не? Ще пречка си дума на нашата чулка. Ама махни! Аз съм пълно бабичище и я не мога да абевирвам като кон. Мари каза миналият път, че си здрава като кон. Ама и се не сам. Виж и тук камера се ни снема. По камера? Де да знам, казаха полицията, че са скрили камера и тук полиция Радо Бус каза. Как те не срам тебе и такова нещо? Той е това Хуйтро Кефин. Не може ли да сложи на друга камера? Това на мен не ми сава камери. Не го научила майка му. Не го научила майка му. Никога жена няма такъв борта. Ама виж ти флаг на кривата си. Ти няма да ми кажеш дали ми ходят над кривата си, дали не. Това си е мой кривата, ако ти не... Ама... Ляго ти Илия да мислиш, ляго ти Илия. Ама що е кривата, вече е флакнал. Ки направиш ти прек? Его ви съседи се оплакват от много муижга. Пускай в Ки направите да пускате музика, бре? Ти! Това проклета дърта! Какво правиш? Май ме нещо няма така качера сега! Ама вие съседите се оплакват. Моето момиче, момче. Ама ти не ще ми кажеш да не се опакват или не се опакват.
Кое си ти ме нямаш ли уважение към стари човек, бе? Ама... Ти нито ме на годината, и нито ме на акълъс, нито ме са на браварцето. О, ти си недобре хуй, че съм ти не на акъла. А, сърце си. Удар! Сега своите удари. Кина ми са хили. Какво се е са хубаво? Ти няма ми кажеш, я дори са хили, я дори няма са хили. Ама какъв е Абе, са че проклета! Те още качели се на тебе. Мани ме са от коста, ще видите полицейът до бос, ще ти хал на майката като дойде. Виж си брадавицата, бе! Обаждай му Баба се. Букета! Сега са обаждай. Брадавиците си махни! Не вдигате това. Това оти не вдига. Оти не вдига, сваря. Това оти Ама не ти не вдига. дига, това е мишка, мишка от компютъра. Това е мишка и лаптоп и Донесе ми телефона, ще да пречка, донесе телефона, боже. Ама Боже! ти да не са, какъв телефон? Телефон е тук. Заради теб ще получи утре, ще умра. Ей, те нямаш ли срам към стар човек така да Я да не с тебе, бе, ама... Нямаш ли така да злазаш, бе. Млъкни, бе, млъкни. Няма ми кажеш дали ще млакам дали не. Ама съседи се оплаква, че подадат жалба между нас, бре, човек. Мари, човек. Ама ти няма казваш дали ще подадат жалба, дали няма подадат жалба. Ти никакво уважение нямаш. Ама, кината те уважавам. Не пода работа, ти жещи. Грабка си още. Ама ви са ти, грамадно, колко са тавана си тук. Няма ми кажеш колко съм граман. Я колко съм граман, ако ти видя на времето е дал ядене, ще има ядене, и съм граманно. Ти като си грабка, си грабка. А малко Илия кина дал, на ядене, на времето, на ядене, на времето. Аго ти Илия, син не трябва. Аго ти Илия, на Ами аз съм си отнал. беше си купил Dodge Charger, ама V12, 5,8 литър бензин, харчеше 5 на... не, харчеше 99 на 100. Ама, чема. ти каква кола караш? Ти каква кола караш? Lamborghini Gallardo. Бе, сва бабица ли? Ти скоро Аз съм време ще богата бъдеш. бабица. На време Аго ти Илия, като сбираше парите, питаш ли колко работиш за екипа? Каква млада на 73 Значи ще дам парите за парите. 73 години бабичка. Lamborghini Gallardo Ти кара, си на има 53. лаптоп и буфери. Бати бабичката. Това бабичка. А сва време е минало, моето. Аз съм модерна бабичка. А сва е моето време вече. Това е модерна бабичка, аз съм модерна бабичка. Ти няма да ми кажеш, я модерна съм, имам ли буфер, ще имам ли колона и дали ще имам 25 солови джанти. Няма ми кажеш. Ама аз ти казва. Или излиза от коста съм. Това са моя коста, ако ти леко купува. Той строил, градил е той. Я няма че дам коста. Ама нема градил, строил, ти съсипай кощицата. Какви си сега работи тук? Какви са? Няма на коста, ако ти Ама не строил. Том Клуни, ти си бабица, Том Ама ти Клуни, няма да баскас, бабица, капот ли ти отвора? от Ренки. Там, тук в скрина си вземи. Вземи си. Ама скрине с компута, сва Джак Даниелс. Ама вземи не. Сва Джак Даниелс, не е компут. Вземи си ре. Или е там в кишот. Това кишва, бе. Ето там. Ето до Том Клуна среда, е там влак. Няма никакъв компютър, сва Джак Даниелс е това, уиски. Ето водка, ти не знаеш ли каква уиски правя водка? Не интересува. Ето не учила майка ти да какво е? Ама не ме интересува. Май, ще подам жалба я. Ей, сега ти иде. Ако още не плати си сторих и я подам жалба. Ма ти не ми кажеш дали ще подадеш жалба, дали аз ще толкова. Ама подам жалба пред полицея Радобос, докато ти ходиш да се състезаеш с Галардото, аз ще викна полицея Радобос тук и ще подвърна. С тебе ще... Разбираш ли, ма? Разбираш ли? А? Ако беше Аго ти Илия жив, ще да ти страши кой колесат бой. Ти да запасваш баба си, къде не се срам никой уважение. Ама Аго ти Илия, мене не ме интересува Аго ти Илия. Аго ти Илия. А па Хайрия, па знаеш ли го брат, Хайрия? И какво за него? И той ме помага да строи кощиш. Ама... Страшилен за състроение, ти не знаеш, дете ти си. Ти не обигравате ти там от какво се страши? Обигравате по града си. Не мислите, яки аз съм капала там градини. Не мислите, яки аз съм. Я ще ода някой ден да видиш. Ама да не капаеш ме... градини кина. Капала ти градини, Я на мали 7 градини съм ти капал не градини. върна На нищо 7 за живот. градини! А ти кина си на 50 и колко си години.
Абе, аз съм на 18 години, тинейджър, ти ми говори А, без да. капал гардини. Кира си капал картини. Кира си капал, бе. Пуйко. Нема уйкев, бе. Ти капа, за да се наедеш. Пък на мен Еми, той да, това се капае. Не се капае за война. Трябва да гледаш като грябка. Ама нема като гробка. Зай да спиш. Аре, гледай да спиш. Ти бабичката подале. Ето, не спи.